уважаеми зрители, здравейте от град Бяла, Русенско. Екипът ни е тук, защото заснемаме серия от рецепти от местната кухня на град Бяла. Работим с певиците от групата за автентичен фолклор Херцойки с ръководител Милена Колева и фолклорна формация Зорница с ръководител Корнелия Александрова. И двете групи работят към Народно читалище Трудолюбие 1884. До мен вече е госпожа Корнелия Александрова, която има готовност да ни покаже първата рецепта в това предаване, в това издание на фолклорна трапеза. Каква ще бъде тя? Първата рецепта ще бъде една лесна и бърза манджа. Чубанска манджа. Или още, както знам от свако си, той казва мъжка манджа. Любопитно. Значи, това е, да, ястие, което бързо се приготвя и включва няколко продукта. Значи, цялата тънкост е от малко продукти, да направим много ядени и да нахраним много гърла. Да видим как ще се случи. Добре, кои са основните продукти, да ги изборим? Основните продукти... Това са 4-5 глави лук, 5 яйца, няколко картофа, масло или олио за изпържване и една бучка сиренце. Наистина, като количество не е много, да, на продуктите. А защо се нарича чубанска или мъжка? Ами, защото става лесно, мъжете я правят. Все пак не бива да подценяваме мъжките кулинарни способности, умения. И те умеят да готвят, дори и такива по-лесни. Ами, преди време, които са били на кошарата, при овцети и са си ходили в къщи поведнъж в седмицата, примерно, през другото време трябва да наготвят нещо. Нещо, което е по-бързичко, например, попара с сирене. Ей така, яйчеца с малко лучец, сланинка хапват. Имало ли на времето и по вашия край такива големи стада, които са се гледали извън населените места? Ами, не само на времето. Аз бих казала, допреди няколко години имаше, както казват белянчени, няколко билюка овце, няколко стада с овце. И... почти във всяка къща се гледаха кози. Имаха хората кози. Сега вече намаляха животните, но няма такива големи стада в града. Както навсякъде. Да, както навсякъде, да. Говорим си, че старата кухня включва малко продукти, с които трябва да излезе голямо количество храна. Да. Какви други примери може да дадете за такива ястия? Ами, какво да ви кажа, бедните години по време на кризата, хората са правили качамак. Нямало е хляб, житото е било от скъдица, малко. Варили са качамак и използвал се малая вместо брашното. И сега ще ви кажа нещо весело от Белянския район и околните села около Бяла. Една белянска мома отива и става снаха в едно село, което е близо до Бяла, село Стърмен се нарича. Да, екипът ни е бил там. Да, да, вие сте готвили и там. Значи в село Стърмен, в едно семейство, където има, живи са още възрастните, или тъй да кажем, на свекара, бащата е жив, възрастните хора са били на почет, средата на миналия век, вече идват градски порядки, гражданката, мома от Бяла, отива там и вече някои новости въвежда в кухнята. Седнал стария дядо навънка, на масата, ще има сбор, снахата излиза с един поднос и носи направен пандишпан.
разбит с брашно и яйца, с селските яйца, пандишпана станал един хубав жълт. Слага го на масата, дядото взема, опитва и като всички възрастни хора, нали, мекичко така, лесно се хапва. Ей, тъс нашата булка, какъв хубав сладък малай направила. Малай, това е царевично брашно. Какъв хубав сладък малай е направила. И пак за сбора сервират чорбата. Не е супа, не казват супа, казват чорба. Сервират чорбата вънка на суфрата, на двора. Сложена една голяма маса и над масата отгоре едно старо крушово дърво. Голяма круша. Слагат като почет и уважение винаги на най-възрастния, на дядото. Дядото бръква така с лъжицата в супата и изважда от супата един дафинов лис. И строго така, както прилича на главата на семейството. Булка! Друг път да унимават иначе, щото гледай, един крушово лис паднал от чорбата. Ето това са с така... нововъведенията в местната кухня. Дафиновия лис. Такива интересни ситуации, които се разказват вече и стават нарицателни. Сега вече лука и картофите са обелени. Да. И сега ще нарежем лучица на ситно. Като за яхния. Като за яхния. А вие местна ли сте от този край? Аз съм родена тук, в град Бяла, но моите родители са преселници. Баща ми е на около 20 км от Бяла, село Мишукли, близо до село Обединение, родното място на Мита Стойчева. Да. Оттам е родът по бащина ми линия. А майка ми е от Плевенско. От къде? Плевенско, край Дунава обаче. И... кое е селището? Майка ми е родена в Лозица, а баба ми е родом от Белене. От Белене, там населението се нарича Власи, влашко население. Това, което съм запомнила от баба, че много много правеше качамак. Качамак с боб, например, винаги. Качамак с боб? Да. Боб пържен и заедно с боба сервира качамак, задължително с него. И много интересно, нали, тук при нас, тъй да се каже, малко балканджийски качамак се прави тук, по този край, докато при тях мамалигата, качамака, е по друг начин. В едно котле, като направи качамака, слага една дъска на масата, изсипва качамака и той става като една голяма пита. И така го тръсва. И когато стане така, един дебел конец хваща така конеца и каже така хоп и го нарязва като торта на парчета. Нали? И други неща съм запомнила от нея. Едно... може би рибини ястия. Да, да. Край Дунава обязателно тя познаваше всички видови риба. И правеше едно ястие, което се нарича муаря да пеще или умира за риба, нали, преведено от румънски. Умира за риба. Рибата се пече на жарта, на една скаричка, сложена на жар. Аз помня още, тя имаше огнище, където готвеше, закачаше котленци, да ври на веригата. И като направи рибата, както рибата е гореща от скарата, веднага я нарежда в една тавичка и нарежда люти чушки покрай рибата и печени чушки. Също така печени чушки. И
залива я с оцет, малко оцет. И с вилицата така притиска рибата да попие аромата от чушките, от олио също малко слагаше. И това скромно ястие, те много си го обичаха. И сега си спомням с умиление за сладките бабини манджи. Аз тук ще ви представя на зрителите и като колекционер на носи. Знам, че да. Имате слабости към това. Да издирвате, да съхранявате, да поправяте носи. Колко станаха в колекцията? Много са. От бабините носи, белянски носи, момиченцата сега, които са в групата, ги обличам също. Хора предоставят каквото имат вкъщи. Няма да забравя една колежка как ми донеси, ние казваме една бухча. Бухча е такава бухча с дрехи от нейната свекърва. И аз толкова много им се радвах, че 3 дена ги разглеждах и ги държах така просто, за да им се радвам. Продължавам да събирам и... Защо го правят? Не точно колекционери, защото колекционерите колекционират и носи и от други краища. Аз съм пристрастна повече към нашите, да, местните. И миналата година представихме белянски носи ежедневна, работна, муминска, невестинска на фестивала в Попово автентично си съвремие. И там с гордост трябва да кажа, че нашата белянска харцойска носия беше наградена с приза на фестивала от журито. Ето, получавате да. Оценка за труда си. Да. Аз бих казала, че това е оценка на труда на белянските жени, които са я изтъкали, изпрели, бродирали и най-вече, които са я съхранили. Пазят ли се още така? Носи, пазят се, да, да, пазят се. Имаме намерение да направим един празник на белянската носия. Може би към пролетта. Чувствайте се поканени. Благодаря, с удоволствие. Където ще покажат жените и момичетата, това, което е запазено, и не само носиите, интересни са накитите, което по-белянски се казва ораели, интересни са ето пафтите, ченгелите, интересни са тъканите, защото освен носиите има и битови тъкани, има бродирани и тъкани възглавници. Имаме така, реч на рязаните. Имаме готовност да започнем. Ето олиото. Най-напред ще сложим картофките. Олиото ври. Интересно, обикновено слагат първо лука. Но тук каква е идеята? Значи картофките са с по-твърда консистенция. На тях им трябва малко повече време за термичната обработка, а лука по-бързо става. В някои държави, в някои страни продуктите много малко се изпържват. Или както казваме ние по-български, кавардисват се, много маничко. Нали? Почти казват да, така, дори малко да хрупат. Нали? Е, за картофите не може, то не е пипер и лук. Но... Зато и трябва по... Сега да ги почакаме, тъй маничко да се поизпържат и да поумекнат. Картофите изглеждат готови или полуготови? Да. Как трябва готови, да бъде? Готови, почти са готови. Сега ще изсипем... Ето, лучица. Горе.
Аз работя с лявата ръка. Въпреки, че ще има малко сиренци, нали, ще сложим малко солчица. Картофите искат сол. Да, да. Ще сложим малко солчица. Сега тук лучица малко ще омекне и ще щупим, ще приготвим през това време яйцата. Когато пристигнахме в Бяла, видяхме паметник на Пирогов. Да. Да. Това какъв е... повод е сложен? Това е един елемент от богатата история на нашия град. Професор Пирогов, руски хирург, който е известен с това, че е въвел анестезията в съвременната хирургия. Бяла е имало голям лазарет, в който са се лекували болните, които са пострадали на фронта, ранени, болни, тиф е имало. Тук в Бяла е починала Юлия Вревская, баронеса, руска баронеса, и с нея в гроба са положени останките на медицинска сестра Неелова. Те и двечките са починали от тиф. Войниците, когато влизат през Свищов, тук в Дунавската равнина, в село Брестовица и в Бяла правят лазарети. Лазарети е имало и на други места, но специално тук за нашия край, нали, се знае това, че професор Пирогов по настояване на императора е дошъл и е направил инспекция на лазаретите, за да види как се лекуват войниците, да даде наставления, нали, все пак той е от най-висшето звено на хирургията. За тогавашното време световно известен хирург. В Брестовица, в Бяла е бил, и в негова памет има паметник и в град Бяла, има паметник и в село Брестовица. Нашата чубанска манжа е към края си, към готовност вече. Да, вече лука е омекнал. Да. Ето, омекна. Аромата усещате. Да. Странна комбинация лук и картофи пържени, обаче вкусно. Вкусно, да. Да. И сега ще залеем яйцата. Малко солчица сложих и в яйчицата. Днес нашите зрители ще имат възможност да чуят и от песенния фолклор на Бяла. Какво е характерно за него? Ами, характерно е за това, че ние нямаме двуглас при нас. В нашите песни няма двуглас. Песните се пеят на един глас. Или, например, групата, която пее, се разделя на две. Едната пее, издължава и другата поема от нея. Това е едногласно пеене. Колко белински песни имате събрани, записани, доказани, че са си ваши? Са си наши, може би, доказани, записани около 50. Може би има още и ще продължаваме да събираме. Нали? И за тях си мислим, че дойде време, когато трябва да ги запишем и текстовете, и начина на пеене, защото, за голямо съжаление, нашето северняшко пеене се губи. Важно е да направите това наистина. Да. Запишете ги. Слушам и млади дечица, които са завършили музикалните училища. Запей песента на Мита Стойчева. Не можеш да познаеш чия наша песен. Чия песен на Мита Стойчева. Звучи тракийски звучи песента. Няма ги нашите характерни извивки, нашето звучение го няма. И
Опитваме се да научим. Това е вашата мисия. Да. Ще натрошим сиренцето отгоре. Това е моментът да се добави още един продукт. Да, още един продукт с сиренце. Така. Ето. Нашето ядене към края. Подправката в кой момент се добавя? Най-накрая, най-отгоре, да. Да. Мъничко да се поопари сиренцето. За да не стои сурово отгоре, да поеме да, вкуса. Просто, да. Да поеме вкуса, мъничко да се опари. Ето. И сега ще сложим пак от моята любима подправка Риган. За домакините, които ще опитат ястието, да кажа, че може да се сложи и черпипер. Ако желаят, ако обичат, отива вкусно я с черпипер. Докато е още горещо, подправката и се усеща аромата от горещото. Ето, нашата мъжка манжа. Поздравявам ви за това, което направихте и за това, което разказахте на мен и на зрителите на фолклорна трапеза. Нека да видим как изглежда и една порция. Сервираме. Как беше да плейтваме чинията? Вероятно ще е подхожда една зелена салата, трошия дори. Да? Лъжичка с лютеница от края, нали, също. Особено лютеницата от края. Ето, напълнихме чинията, имаме още да сипим. Готови сме. Благодаря много за тази рецепта. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че останахте с нас, за да проследите технологията. Бъдете готови сега да се запишете и продуктите за тази рецепта. Чубанска манджа. Да. Чубанска манджа или мъжка манджа? От град Бяла. Чубанска мъжка манджа. Необходими продукти. Картофи 2-3 броя. Лук 2-3 глави. Яйца 5 броя. Олио 50 мл. Риган 2 щипки. Сол 1 чайна лъжица.
Изследване на кулинарните и музикалните традиции фолклорна трапеза продължава от град Бяла. Уважаеми зрители, до мен е госпожа Анета Николаева, която обеща да ни приготви пържени пиперенца. Хайде вие да представите рецептата. Ами рецептата е много стара от моя баща, от родителите, от моята баба. Значи това е пипер, бял пипер, който втасва в качета, нали? Едно време в каче са правили трошията. И чушките се втасват, то се прави само вода и сол, саламурата. И после ще нарежем, ще ги изпържим и ще направим сосче брашняно. Какви други продукти ще използвате за тази рецепта? Ами брашно, първо олио ще налейми, няколко лъжички брашно и водичка за сосчето и малко солчица на вкус. Тази гозба се прави зимно време, вероятно? Да, зимно време се прави по всяко време, като втасат чушките. И започвате да я готвите? Да готвим, да. Добре, хайде да ни покажете как се случва всичко. Да, ще ви покажа. Нарязва се... Нарязваме пипера. Не много ситно. Не на много ситно, да. Защото той си и втасал. Не киселей, нали? Казахте само... Значи те са си втасали. Имат си лека киселинност, но не са чак толкова кисели, защото то няма оцет в саламурата, в която втасват. И ето, виждате как става като лимон белия пипер. Толкова хубаво се втасват. Отглеждате ли го тук в Бяла? Значи в Бяла да. Отглеждаме си. Който има, нали, дворно място, отглеждаме си ги. Защо решихте да представите точно тази рецепта на нашите зрители с... Ами тая рецепта, аз много ги обичам тия чушки, моята пиперенца, и за това реших. Защото ви е любима. Любима ми е, да. Сега ще налемим, може би 100 мл. Олио. И като заври маслото, ще сложим чушките да изпържим. От тези продукти колко порции ще излязат? Ами, може би даже 5 порции ще излязат. Със сосчето, да, 5 порции ще има. Няма да слагате домат, защото съм виждала как се приготвят чушки с домат и тогава става онази лятна лютика. Лятна, да. Значи тук няма домати, защото то си има киселичко, чушките си пускат. И като се изпържат и става много вкусно. Сега някои слагат домати, дори яйца, но традиционната пиперенца е само с пипер. Да, сега ще сложи. Много ли пържени ще искат? Не много. Те са си втасали, те са си поумекнали. Значи около 5 минути може би. Не повече. Допълнителни подправки не се слага? Само солчица, по желание чер пипер, но по принцип други подправки не. Понеже постно ядене, с какво може да се допълни? Ами... Вече когато се консумира, какво върви? Някои обичат с сиренци, нали? То не е много постно. Но за друго постно... И вие приготвяте това ядене извън периодите на пости, така да, че... Да, всяко време. Но е леко и приятно, да, вероятно е приятно, и много вкусно. Да, много вкусно. И други трошии си приготвяте тук в Бяло, освен тези пиперенци, за които разказахте? Вижте сега, пипер, нали, целина, но с корена е много вкусно, зелено, домати... моркови, нали, камби, нали, тиквички също могат да се сложат, те стават много вкусни като втасат. Общо взето това. Предполагам, че вече са готови пиперенцата. Да. Така ли трябва да изглеждат? Да, така трябва да изглеждат, вече са изпържени. И сега пристъпваме към брашното.
Слагат са, да речем, 4-5 лъжички брашно, или в зависимост колко пипер сме нарязали. Това става като запръшка? Да, запържваме пипера. Може ли да се добави червен пипер, да, или не може, по рецептата? По рецепта не е, но може да се добави една лъжичка супена червен пипер. Тъй, изпържихме брашенцето и сега наливаме студена вода. Може би литър, литър и малко повече. Малко над самите чушки. Да, над самите чушки трябва да се покрият, да може да стане сосчето. Прибавяме солчица. Значи, долу-горе една супена лъжичка сол. Щото те все пак са си солени. Да. Трябва да се внимава. Да, трябва да внимаваме с солта. И ще оставим да покъкри. Трябва да покъкри, да. Да брашняното сосче да стане готово. И ще захлюпим да може да заври ястието. Имахме необходимото търпение и ето вече пиперната манджа е готова. Да. Соса се е сгъстил. Да, сосчето е готово. Плътен изглежда. Да, много да. Е хубав, да. Да. Тъй, сега можем да го сипим в този съд. Вече сме готови. Изглежда интересно и уха е много хубаво. Да, да. Но по желание, който обича, може и на червен пипер една лъжичка да се добави към яденето. Пак да кажем, това е оригиналната, автентичната рецепта на това ястие. Да. Много ви благодаря, че ни показахте. Препоръчвам ви, уважаеми зрители, да приготвите това ястие вкъщи. И сега имайте готовност да си запишете рецептата. Пържени пиперенца. Необходими продукти. Бял пипер 10 броя. Вода 1,5 литра. Брашно 5 супени лъжици. Олио 100 мл. Сол 1 чайна лъжица. Иди ми, мамо, Марика, нашата мамо комшика, ако я мамо ни дада, ако я мамо ни дада, тя има сестра мамо помалка, тя има.
Уважаеми зрители, предстои да видите как се приготвя един от най-старите десерти в нашата традиционна кухня. Комбаста го наричат тук в град Бяла. Нека да се представите първо вие, след това и този десерт. Казвам се Йорданка Караиванова. Десерта комбаста обикновено зимата се консумира, защото лятото няма тиква. И най-вече за Игнажден и за Коледа. Какви продукти включва? Тиква, сушени плодове, захар и индрише за аромат. Така, може да започнете работата по приготвянето на десерта. Виждаме, че тиквата до някъде е подготвена. Какъв сорт е тази тиква? Тази тиква е вид цигулка. А има ли значение каква ще се използва за комбаста? Обикновено се използва тиква с твърда кора, но сега поне са сеят такива тикви, защото предимно те са за животни. По полето вече кооператорите не сеят такива тикви, арендаторите. Правим изрезки някъде около размер на лукум. Бързо ли се сварява тиквата? Не е от най-лесната. Иска малко време. Съотношението тиква и сушени плодове, какво е? Желание. Няма значение. Кое ще преобладава или че трябва непременно да са равни количества? Няма значение. А от кого знаете тази рецепта? От моята майка. Тя обичаше много този вид сладкиш десерт. И зимата си правеше, тя не предпочиташе компотите в буркани. Още мъдичко да сложим тиква. Известен смисъл може да се определи като компот, така ли? Да, вид компот е, да. Така, това мисля, че е достатъчно. Сега трябва да поври тиквата, да поумекне и тогава да сложим сушените плодове. Докато тиквата ври, да ни разкажете как сушите плодове тук в град Бяла. В предварителния разговор споменахте, че тези плодове тук са сушени лично от вас. Първо да уточним какви са. Тук има плодове синя слива, кайсия, ябълка, круша. И дренки трябва да има. Ами, на дребно ги нарязвам, за да могат да изсъхнат по-добре. И ги слагам в тава на слънцето. И така. След като есента, като ги прибера, ги попарвам в вода с орехова шума, малко захар, мед и ги съхранявам така. Нашата тиква вече е сварена, което ни позволява да продължим по технологията на този десерт. Какво още трябва да се добави? Сега следва да сложим сушенките. Трябва да се сварят и те. Колко време им трябва на сушенките? Тях малко им трябва, защото това е плодове, не им трябва много да врат. Около 5 минути да трябва да поврат. И чак накрая ли се добавя захарта? Да, захарта към накрая и листите андреше, и те се слягат накрая, да се пуснат аромата. Този аромат на андреше ми напомни детството. Гледате ли си все още в къщи андреше? Да, винаги. Винаги? Поддържате се? Да, да. За какво друго може да се използва то като аромат? Аз го слагам винаги на компоти. На компоти? И в бурканите, да. Но на всички плодове ли отива или не? Не на всички, като че ли. Да. Малините си имат собствен аромат. На сливите На дюлите? Дюлята и тя си има аромат. Не се слага там. Чувала съм, че с индрише може да се правят и отвари за против кашлица. Използвате ли? Да. И така? Да. Почти сме готови.
Сега да сложим захарта. Мисля, че тази захар е много, защото плодовете също са сладки. Така, няма да слагаме всичката захар. Не се нарязва. Не. След това се махат клонките. Нашата комбаста е готова. Студена се консумира или гореща? Как е по-добре? Студено. Студена. Изтинала, както компотите, обикновените от буркани. Това е нашия десерт. Благодаря ви, госпожо Караиванова, за това, което показахте на нашите зрители. Уважаеми приятели, имайте готовност да се запишете рецептата и за тази комбаста по-белински. Комбаста. Необходими продукти. Тиква около 1 кг. Сушени плодове 100-150 грама. Вода 1,5 литра. Захар 5 супени лъжици. Индрише 3-4 листа. Уважаеми зрители, имам удоволствието до мен да стои госпожа Милена Колева, която е художествен ръководител на групата за автентичен фолклор Херцойки, тук в град Бяла към Народно читалище Трудолюбие 1884. Здравейте, госпожо Колева, радвам се, че днес сме ваши гости, но освен за песни, с вас ще си говорим и за едно от традиционните ястия тук в Бяла, а именно белия булгур. Няколко думи за него да кажете, за да може да започнем приготвянето, а след това ще ми разкажете и за групата. Това е традиционен десерт на времето. Даже и до
1995 до 2000-та на Белянската сватба. И нали, се прави от специално се сее бяла царевица, което е за пуканкинето и специално бяла царевица. След като се обере, се уронва и се смила. След като се смели царевицата, се пресява. Брашното, което остава, се използва за качамак и за други така, в кухнята. А едрата част, която остане, нали, се приготвя традиционния беленски булгур за сватба. Така, какви други продукти включва той? Ами, той включва, нали, сварява се във вода, с прясно мляко, захар и свинска мас, което е малко вече дефицит, но все още се намира и се използва. И благодаря ви, че успяхте специално за снимането тук да осигурите и този продукт. Да, и накрая, след като се сипи в купичките, се гарнира с млени орехи. Нямам търпение да видя как се случва всичко. С какво се започва? Ами, започва се с булгура, който се измива 2-3 пъти, за да се избистри всичко, нали, да се махне. Така, разни останали шлюпчици, дребни букулчета, и се слага в гореща вода, 1:3. Бавно ли ври булгура? Ами, колко време му трябва? Ами, по принцип булгура, за да се направи, трябва поне 2 часа. Наистина ли? Да. Защото първо трябва да изври, да се задуива водата. Даже по време на варенето, като се проверява докъде се е сварил булгура, може да се долее още вода. Зависи, може би, от самата царевица. Иска внимание. Да. Това разбирам. Да. Докато е във водата, може да не се бърка постоянно. А може ли да се накисне примерно от предната вечер и на сутринта да се заложи? Може, да, когато те е в по-малко количество, но представете се за една сватба на времето, както са правили с по стотина човека най-малко, там когато се използва много повече големи количества, се остава една готвачка само да се занимава с правенето на булгура. Макар че на края на сватбата трябва да си готов. Във водата има ли и малко нещо? Сол само се слага. Щипка сол. С нашите мерки, щипка, шепичка. Защото на времето така са работили така нашите баби и майки. Да. Придавали рецептите. Да. Добре. Днес нашите зрители ще видят и чуят няколко изпълнения на групата за автентичен фолклор Херцойки. Кога е създадена тя и вие от кога сте ръководител? Ами, групата е създадена 1979 година към фабриката, в която всички са работили. Имахме лека пръст на жената, много добър човек, който сърцето му беше народната песен, разказването на случки, на всичко. И тя работеше при нас в фирмата и създали групата, нали, тогава, 79-та година. И тогава продължаваме да съществуваме. Вече сме към читалището, нали? Но вие кога я наследихте? Сигурно преди 10 години. Не мога точно да ви кажа годината. Само автентични песни изпълнявате? Да. Точно, само белянски песни даже изпълняваме, акапелно, без музикален съпровод. Какви са темите на вашите песни? За какво пеят белинки и херцойки? Абсолютно за всичко. За любовта, за жътвата, за празниците, били коледни или заговезни. Абсолютно за всичко, което е било на времето. И те са събирани песни от старите баби. Така че абсолютно има всичко в тях, нали, като съдържание. Много участие ли има състава? Какви са по-големите ви изяви? Изяви имаме много. Различни фестивали, особено в Коприщица си имаме доста златни медали, плакет за
участие като, или като група за толкова много години. Трявна, Дебрени имат много хубав фестивал. Много са. Хисаря, много. Така, докъде стигна? Значи, за да добавим млякото, трябва водата да изври. Нали? За да, и в този случай се сварява самата царевица, самия булгур. И след като изври водата, се добавя млякото, захарта и свинската мас, две лъжички, за да бъде мазно, защото това е царевица и е сухо. А пък е десерт, а не е толкова сухо. Така, означава, че ще трябва да изчакаме. Да. Трудоемко е приготвянето на булгура, но вероятно резултата ще бъде смайващ. Затова имахме търпение да изчакаме да се свари булгура и сега вече сме готови да добавите и другите продукти. Добавим млякото. На това количество булгур, което сложихме, половин литър мляко е достатъчно. Само че, както извира бавно водата, добавяме захар на вкус. Добре. 4-5 лъжици на това количество смятам, че е достатъчно. Който иска по-сладичко, може да добави още. Технологията на приготвяне много прилича на тази на мляко с урис. Да. И на времето са имали царевица, да не ориза, защото и ориза е бил по-деликатес, може би. А царевицата е нещо, което си го произвежда сам и излиза по-евтино на времето на хората и са си го... Ами така, сега пак се вари, докато вече се сгъсти. Пак говорим на око. Когато човек го прави често, вероятно усеща. Да. В кой момент се добавя и маста? Ами тя се добавя по-малко, по-малко, просто като, както казахме, да не е сухо. И докато той е готов продукт, така че му трябва малко, за да се разтопи вътре в това, за да стане по-мазничко, да не е сухо. И така до пълното сгъстяване. Да. И след като се сгъсти, малко трябва да поистини. Може да се сложи, сега слагаме вече, де. И ванилика, някакъв аромат, зависи кой, дали какво предпочита. Аз съм тия, които съм фен на ванилията, така че това ми е по-това. Аз ще сложим една ванилика. След като се сипи, трябва ли да изтине и тогава да се консумира? О, да. Трябва малко да се изчака леко да поистине, за да се разсипи. И вече трябва пълно да е изтинало, за да може да се консумира. Уважаеми зрители, на финала сме на рецептата бял булгур. Както виждате, той вече е в купичките и предстои само да бъде гарниран и консумиран. Да. Малко по-късно, но сега да видим как ще го аранжирате. Да. Леко като поистини, слагаме 2-3 щипки млени орехи и при пълното изтилане вече може да се консумира. Благодаря ви много за тази рецепта. Уважаеми зрители, предстои да се разделим с вас, но вие бъдете зрители на Фолклорна трапеза и следващата седмица. За днес от мен, госпожа Колева, и съставите към Народно читалище Трудолюбие, град Бяла. Довиждане! Бял булгур. Необходими продукти. Булгур – една чайна чаша. Вода – 3 чайни чаши. Сол – 1 щипка. Прясно мляко – 500 мл. Захар – 5 супени лъжици. Свинска мас – 2 супени лъжици. Смлени орехи 50 грама. Мама на стоя дома си. Мама на стоя.
Бари възмуми, сядаш ли бари възмуми, любиш ли бари мумите, сядаш ли бари възмуми, любиш ли бари мумите, ни сядам. Мамо възмуми, ни сядам. Мамо възмуми, ни сядам, мамо възмуми, не любя мамо мумите, ни сядам, мамо възмуми, не любя мамо мумите, най сядам. Сам зад вратата, най сядам. Сам зад вратата, на моми огън да клада, на мом цилу ли да паля, на моми огън да клада, на мом цилу ли да паля, чи ми сгоря ризата, чи ми ризата до пикелката, дашките до чукурите.